Grešno si njom nebla, Isuse, prosti pa je nebla, a tebe. Korova nebla, kad slavina, žikaj si njom životom, kad služena. Ajde dače, ajde pašavate, movivo te putres, ako movivo te javis. Ajde tekula, ajde pašavate, movivo te putres, ako movivo te javis. Сестра Данча хвали Господа и с тялото и с духът си. Господа те благослови, сестро. Удар маги дебла, не удара, вашите дебла, беча. Ajde, pašavate, movivo tu te putres, ando movivo te javes. Ajde, tekula, ajde, pašavate, movivo tu te putres, ando movivo te javes. Благослови тази вечер, ние имаме тази възможност да прославим Бога. Ако има някой наш брат или сестра, тази възможност тази вечер ние му даваме да прослави Господа. Вижте, може да изглежда смешно, вижте. Може да изглежда смешно, но това е верно. Аз благодаря на Бога, че тази сестра идва тук и ние виждаме, тя наистина прекъсна с цигарите. И виждаме, че Бог променя, не допуска наистина да има епилепсия. Аз вярвам, че Господ я изцели съвършено. За нас може да е смешно, но искам да ви кажа, това е много... Бог се прославя в нейния живот по чуден начин. Затова нека наистина да ни бъде пример. Да знаем как тя може, аз не мога. Нали се правиме на мъдри. Има ли друг, който да прослави Бога? Да, сестра Албена. Брати и сестри, искам да прославя Бога. Бог в моя живот, както знаете, много чудеса е направил. Бог е благословил моят син Божка и изцели. Амин. Слава на Господа. Аз вярвам, че Бог няма да престане да извърши чудеса в нашия живот. Слушам те, сестра Цец.
Ако мини брат отпред, ще се моли брат Бойчо, ще помазваме. Вижте, Словото Божие не е така напразно написано. Писано е, бойни някой от вас, нека повикат църковните презвители, т.е. нас, да ги помажат Господното име с масло и молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. И ние вярваме, когато се помолиме над вас и ви помазваме, може да носи изцеление във вашия живот. Нека се молиме за кратко прослава. Да, обръща се и да... Искам да благодаря на Бога, че Бог ме пази, брат и сестри, че паднах от терасата. Качих се преди 2 седмици да чистя лука, вкъщи паднах от една висока тераса. Но благодаря на Бога, нямаме нищо, само короната малко ме води. Слава на Бога. Нека се пазим в това време, моля ви. Някога после обвиняваме Бога. Пазете децата си, майките си, бабите си, самите вас. Много студ, лед, сняг, нека се пази. По-добре да се стои понякога вкъщи, да отвориме Словото и да четеме, да четеме, да четеме. Или пък не четеме, гледайте телевизия. Това е най-правилно. Сериал. И така ще придобием мъдрост. Има ли други нужди, за които ние трябва да се молим? За брат Стефан да се моля. Ще помоля онези, които са свободни утре да отидат да подсетят този човек. Аз вярвам, че той е Божий човек и Божий човек заслужава нашето внимание. Отидем там и да го посетим с каквото може да му помогнем. Има ли други нужди? Ако не, нека издигнем нашите ръце във знак на нашите нужди и да молим Господ тази настояща седмица да бъде по-благословена. Отче, ние се молим, знаейки, че Ти си праведен Бог, на когото ние служим и се прекланяме. Тази вечер, Боже мой, чух неща, които наистина са наранили моето сърце. Толкова млади хора, Боже мой, преминаваме през различни трудности, имаме безсънни нощи. На първо място се моля за моите братя, Боже мой. Ти им дадеш дух на мъдрост и сила да сведне върху тяхния живот. Тази вечер те моля за дух на радост върху тяхния живот, Боже мой. Ти им дадеш, че Ти си Бог, който се грижи за нас. Моля Те, Боже мой, за спокойствие и божествен мир да почива върху живота на моите братя. Божествен мир да почива върху моите сестри. Божествен мир да почива върху Твоята църква, Боже мой. Моля Те, Боже, за Твоят народ. Нека мирът Ти тази вечер да дойде върху всеки един, върху семействата ни, върху децата ни. Боже мой, не искаме мирът Ти да царува. Молим се тази вечер за нашия брат Стефан. Ти да го изцелиш, Боже мой. Той е Твоят човек и аз Те моля, бъди с него и го ръководи. Молим Те за всяко дете, което е болно. Изцели го, Святи Боже, опази децата, които Ти ни подари, опази ни, Боже мой, и Ти ни защити. Молим Те за тази седмица, която предстои. Благослави идещата седмица, нека тя да бъде благословена за нас. Нека, Боже мой, мъдростта Ти да сведе върху нас. Ние да бъдем мъдри и благословени в делото Господне. Аз вярвам, Боже мой, че ние сме благословени. Господ да Ви благослови, можете да се обърнете наляво и надясно и Бог да бъде с всички вас.